Може ли арогантността да е истинската причина за кризата? Според мен да. В ролята си на консултант по развитие на лидерството съм се сблъсквал с арогантността многократно и тя винаги имала негативни последици както за кариерата на хората, които я практикуват, така и за резултатите на техните екипи и организации. Но за да разбереме малко повече за арогантността, ми се иска да погледнем към една от основните характеристики на личността, а именно емоционалната стабилност. Емоционалната стабилност разграничава хората като високо емоционално стабилни, такива за които е характерно да запазват хладнокръвие под напрежение, да не се тревожат излишно, ако няма за какво, и да бъдат позитивни и оптимистични в по-голямата част от ситуациите, в които попадат. Ниско емоционално стабилните хора, от друга страна, са такива, които се тревожат. Това са хора, които се чупят под напрежение и много често са негативни и песимистични. Това да бъдеш високо емоционално стабилен е предимство в редица ситуации, особено в напрегнати и рискови такива. Попадайки в такива ситуации, хората с висока емоционална стабилност са склонни да запазват самообладание и това се преживява от хората около тях като увереност и способност да се справят и да изведат групата от рисковата ситуация. Нещо повече, хората около тях са склонни да въздействат и на други хора да направят същото, защото вярват, че това е най-добрият начин групата да се справи с кризата. Една друга ситуация, в която високата емоционална стабилност подпомага лидерите, това е чертаенето на визия, а именно примамливо бъдеще, към което хората искат да принадлежат, тъй като склонността им да бъдат позитивни и оптимистични ги подпомага да направят това ефективно. Ето защо не бива да се очудваме, че по-голямата част от хората на върховете на корпоративния свят, а и на социалната реалност, която обитаваме, не просто са високо емоционално стабилни, а са едни от най-високо емоционално стабилните хора, които ние познаваме. Ето защо е важно да разбираме тези хора, особено когато се появят знаци, че те биха могли да се провалят. Природата на емоционалната стабилност е в начина, по който човек се отнася себе си с околния свят. Хората, които са високо емоционално стабилни, имат склонността да чувстват себе си ценни и да смятат, че светът около тях трябва да се съобразява и даже адаптира към тях. Нещо повече. Те смятат, че околният свят е създаден за да ги подкрепя, а бъдещето съществува, за да им предостави милиони възможности, които те само трябва да сграбчат. Този им начин на съотнасяне с реалността обаче неизбежно води до склонност да неглижират обратната връзка, която пристига от околните и от реалността. Неглижирането на обратната връзка е онова, което околните преживяват като арогантност. Трябва да отбележим обаче, че неглижирането на обратната връзка е склонност за хората, които имат висока емоционална стабилност. Това не означава, че те неглижират обратната връзка във всички ситуации. Точно обратното. Ефективните лидери знаят как да управляват това и в по-голямата част от ситуациите обръщат внимание на обратната връзка, тъй като така регулират поведението си и се адаптират към тези ситуации. Какво би се случило обаче тогава, когато склонността да неглижирате обратната връзка наделее и вие започвате да правите това в достатъчно голям брой ситуации? Това, което се случва, е, че вие започвате да късате връзка с физическата и социална реалност, която обитавате. Нека да дадем един пример, как това може да се случи на практика. Един високо емоционално стабилен лидер, който е хладнокръвен, който е самоуверен, който е решителен, с лекота заема лидерска роля, хората са склонни да го следват и това неизменно води до успех. Този успех обаче е позитивната обратна връзка, която той получава от реалността и тази позитивна обратна връзка подкрепя неговото усещане за ценност,
неговото усещане за успешност и той започва да действа още по-хладнокръвно, още по-решително. Когато това доведе до негативни резултати или усещания в хората около него и те започнат да му подават частична негативна обратна връзка, склонността на този човек да я неглижира вече е много голяма, тъй като неговото усещане за ценност и успешност е напомпано в много голяма степен. Той е в състояние или тотално да неглижира тази обратна връзка, или да я изкриви и да интерпретира по собствен начин. Например, аз съм един ценен и успешен човек и е нормално да има хора, които да завиждат на този успех. Тези хора винаги ще намерят причини да се чувстват зле или ще намерят начини да интерпретират случващото се като неуспех. Ето това е начинът, по който един лидер може да влезе в спиралата на арогантността. Веднъж, правейки това, той с лекота почва да го прави втори, трети, четвърти, пети път, а броят на хората, които преживяват неговото поведение като арогантно и броят на неуспехите, които това арогантно поведение води след себе си, започват да нарастват. Нека да споменем някои от поведенията, които хората наблюдават в арогантните лидери. Например, тези хора разчитат изцяло на собственото си мнение и преценка. Демонстрират прекалена самоувереност. Демонстрират едно чувство за превъзходство над останалите. Държат се демонстративно, надуто, перчат се. Не желаят да поемат отговорност за неуспехите. Селективно отразяват реалността в тяхна полза. Понякога не се съобразяват с моралните и етичните норми. Правят гръмки, крайни изказвания. С лекота се отказват от мнение, което вече са дали. Не изпитват неудобство, вина или срам. Ангажират се с грандиозни и много често невъзможни за изпълнение проекти. Приписват си успехи на другите хора. Предприемат действия, които не отчитат интересите на другата страна. Когато наблюдават тези поведения, хората около тях са склонни да описват арогантния лидер като безотговорен, надменен, самовлюбен, нахален, безпардонен, безсрамен, безочлив. Всички тези прилагателни имат негативна конотация, защото околните си дават сметка за намалялата способност на лидера да регулира поведението си, да се адаптира към околната среда и очакват неблагоприятните последствия от това. Безспорен факт е, че когато един лидер започне да се държи арогантно, ангажираността на хората в неговият екип и организацията започва да спада и респективно организацията става слаба и трудно печели съревнованието с околните промени и с другите организации. В това видео ние разглеждаме арогантността като индивидуална характеристика на личността и неблагоприятните последствия върху лидерската кариера на лидери, които са преминали границата и са започнали да се държат арогантно. Но възможно ли е една организация да се държи арогантно? Пример – фалитът на Enron. Възможно ли е една политическа организация да се държи арогантно? Пример – срива на политическото доверие в десните сили у нас. Възможно ли е една държава да се държи арогантно? Пример – всички имперски държави. Възможно ли е цивилизацията да се държи арогантно? Пример – климатичните промени. Има нещо, което е обратното на арогантността и то се нарича смирение. През последните години в професионалната литература, която касае развитие на лидерството, думата смиреност започна да взема все по-голямо внимание и значение. Смиреността е способността на човек да запазва интереса си и да адаптира поведението си чрез обратната връзка, която получава от околните реалността, независимо от успехите, които е реализирал, независимо от способностите, които притежава.